Всички лоши хора по света не са малко. Най-лошите са лошите християни. Защо бе? Ами защото онези и другите не вярват в Бога, ругаят Бога, казват Бог не съществува, искат да унищожат религията, убиват, крадат, псуват, правят всичко това нещо и те казват нас Бог не интересува. Да, това е лошо. Разбира се, че е лошо. Но то не е толкова лошо, като едни други, които казват, ние познаваме Бога. Бог е любов. Разбира се, че Бог е любов. Бог е мъдър. Бог е вечен. Размахват дебелите книги. И в Матей 7 глава казва, че говорят, но не живеят. И Христос им казва, аз нямам нищо общо с вас. Тези най-лошите християни, само че аз не знам кои са, забранено е да разследвам кои са. Това е забранен спор. Но тези хора изкривяват, деформират, израждат физиономията на Бога. Онези, които са врагове, те така или иначе се мразят Бога. Те поне си го признават, те поне са честни. Но тези, които се правят на пепирутки, които се правят на Божии хора, които се правят на последователи, но показват с поведението си криви физиономии на Бога. Бог е жесток, Бог е строг, Бог е отмъстителен. Всичко това, казва този автор, това са най-лошите хора. Защото най-красивото и свято нещо, Бог, те са го изопачили.